къде спира? Щипката трябва да е напред. Да, виж сега как си дига. Дига петата, а той сам тръгва. Да, сега сам тръгва, но всеки път трябва да му задаваш ти. И ти каза какво да направиш сега. Да. Сега вадиш петата. Не, няма да я вада, защото... Да, но той ти каза, че трябва да извадиш. Да. Казва ти коя маса, кой номер. И сега ти казва И сега вече се настройва с ръците. Ръците се отваря, върти. А той не завъртява, защото и същия форма, защото знае, че и там, да. Мисля, то се отвори съвсем малко, в смисъл се преместиха, защото тук си имаме отклонения, които си следваме. И сега се настроила днес. Да, сега се настрои доколкото си. Сега мой 75 ти, той има, той е следващия модел, но е много рядък, няма му. Почти никой не го ползва.